Здравейте хора, аз съм Зиков и сега в този клип ще направя ревю на Minecraft сервер, в който аз играя. Ще правя и още ревюта и нека го разгледаме. Тук до мен е Kill Switch. Може да не го чувате. Това е програмата, с която снимам. Къде си? Пред мен. Warp. Да видим ларповете. Пиши Warpent. Да видим дали тук може да се чупи. Малко бавно се чупи, но... Хайде по-бързо се чупи, да. Не може да се чупи тук. Не, може да се чупи. Warpent трябва да напишеш. Добре, сега видим другите ларпове. Warp Event. Запомниште. Напиши Warp и ще излезат ларповите. Напиши Warp Event. Тук е Warp Event. Ето го. PvP mod. Напиши Warp Event и ела. Чакайте да видим китовете. Той има само един кит. Free. Да е удобно. Ела тук. Не тъби. Ела по-насам. Snake. Е, тук е честа. Аз малко съм се разтоварил в него. Може да събера повече айтеми. Добре, сега видим други ларпове. Warp Fish. Напиши Warp Fish. Извинете, ако не ме чувате много добре. Чакайте да видим колко пари имам. 0. Я ги отвори сега. Ей, той го отвори тук, над печката. Ела. Ей, то чест. Ей, то чест отвори. Аз ги оставих. Ей, тук трябва да имаш пари да можеш да купиш водица и да събираш и да ловиш риба. Сега да видим други ларпове. Warp Happy Land. Warp Happy. Аз ли го написах грешно? Явно съм го написал грешно. И ще спра за малко клипа и ще се върнем отново. И здравейте хора, пак съм тук да разгледаме Warp Happy Land. Ако имате някак... Напиши писмо в бъдеще. Бягай. Аз ще взема малко писма да пиша.
Къде трябва да се пуснат? Да го пуснем в фунията пред нас. Видях. Ако не влизате от 14 сервер, постела или къща, ви ще бъде засети. Ако искате да свободно в хепи, тръгнете надясно мини след бягане. Пар. После през... Добре. Общо долу, ако не сте избрани пар, не викайте. Не разбирам много какво пише. После може да напиша едно писмо, не знам. Аз взех 4. Хепи лента, я го разгледам малко. Точно. Да, някакви големи къщи. Някакъв фар. С стъкла ли? Тук е много голямо. И да, това е ревю на сърва. Ще качвам още такива. Това е сървърите, в които играя. Къде е сега? Я. Строителен обект забранено. Тук бая време ще има да го разглеждаме, между другото. Не, той не е 2 часа, сега е 7 минути. Собственици Мона. Тук някакви закупените глави се връщат. Закупените глави не се връщат. Някакви таби. Добре. Това стана много дълго обикаляне. Още една. Тук някакви статуи големи. Те ги правят с команди. Сега се етих. Какво пише? Имената. Има нещо голямо като блок от кварц. Да, убих крава. Много ясно. И ловим какво е тук. Продава се цена. Тук се продава някакъв блок за 600 лева. Аз имам 0 лева. Няма никакъв шанс да го купя. Да, сега да го разгледам от високо. И да спирам и да ходим другаде. Как да почнем? Има някакво куче. Окей, сега видим други ларпове. Ларп. Ларп, джъмп. Джъмп. Напиши ларп и ще излезе всички. Ларп, джъмп. Да, то ларп със сигурност сега мога да мина. Я видим тук какво става. Сигурен съм, че няма мога да мина. Да, тук само ще разгледаме. Не съм добър. Да, не мога да оцеля купчетата. Още в началото. Аз тук
се опитам да мина един джамп. Да видим какво ще стане. Fuck you. Добре, явно няма да сега се занимавам да го минавам, защото ще стане буквално много дълъг клипа. Окей. Да видим другите ларпове. Ларп недър. Да видим недъра. Ларп недър, напиши ларп и ти излизат ларповете при момче. Напиши наклонна черта ларп и ще излезат всичките. Аз пък какво направя? Да, ще трябва да ям сега. Да, този сервер ще има IP в описанието. Ако ви е харесал, влизайте да играете в него. И си пишете никовете в коментарите. По-нататък може да... Тук може да се чупи между другото. Свърши ми. Да, този път наистина ми свърши. Сухопата не може да се чупи. Окей, да, тук вече ще отидем в друг ларп. Ларп PvP да го видим. Само да видим нещо. Ларп Games ми пропуснали. Ларп PvP LAN. Остана. Изхвърлим от сервера. Пак ме изхвърли. Като твориш обикновения чест, ще изхвърля от сервера. Яско, че тук в дупката може би. PvP. Това е PvP. Охо, колко атеми имаш. Айде, това беше PvP. Добре, сега видим други ларпове. Какво има бе? О, се пише лад. Ларп. Геймс сме пропуснали. Ела на Ларп Games. Ела на Ларп Games просто. После пак ще ги вземеш, като напишеш кит. Ела на Ларп Games. Да, ето ги игрите. Скоро ще има криници, някакви такива глупости. За сега има само някакъв смайл. Трябва да са 40 човека, пък то са 0. И затова сега няма да играем. После ще ги върна с една за една. За да играете 1v1 PvP, натисни 1v1. Запомни ще. Не знам за какво не иска. Не знаете, ако не ме чуете много хубаво. Money kills. Mob Arena, за да играете. Ела на Mob Arena. И тук не ще бе, изчини малко.
през инфо. Ела на лар през инфо. Тук сигурно ще има инфо. На лар през инфо. Привет, Тинов, ПГ. Как се поства привет? Да поства привет с Не, да видим тук. Някакви простоти са тук. Как да приведем чест. Пази се малко. Цъпнете. Не се в мен, бе, бягай. О, имам глава. На какво е? Обикновено. Цъпнете след. Добре. После ще ги върна. Като свършим клипа. Клипа стана много дълъг, хора. LARP Shop, да видим. Остава това LARP и ще свършим. Просто тук има много неща, особено LARP Happy най-много ме забави. Да, тук на всякакви цени има. Извиняваме се. Аз съм там, между другото. Да, не са много скъпи нещата, ама и парите се печелят трудно. Кварцови блокове по 8 лева. Аз напълних инвентар, брат. Добре, ела ти върна айтеми, защото много място ме вземат. Ела, бронята на Kill Switch. Ела така, бе. Бързо! Бързо да не бавим хората. Нати това, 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 нати това. Това е твое. Тая глава е твоя. На, готов си. Не. Върнах ти айтемите и ти дадох някой айтеми бонус. О, и меч ще трябва да ти върна. Меча на Kill Switch. Ела, хвърлих ти. Чак сега ще кажа. Опа. Айде по-бързо, че само бавим хората. Само бавим хората. Да, братвата на Kill Switch. Айде, чао. Това е твое също. Това е твое. Лопатата на Kill Switch. Айде, готов си. Да, хубаво разчистих си инвентара. Опа, книгата. Нямам кирки в мен, между другото. Ларп. Оф. Фак. LARP Survival, да го видим него. Просто обикновен Survival. Извинете се пак за лага. Ето го LARP Survival. Хайде да играем на PvP след клипа, защото стана 20 минути. И то в един сървър. И добре, това ще е да видим дали няма още ларпове. Дано няма. Да, супер няма. И добре. Ела тук на мен, бе. Ако щеш. И чао, хора. Аз бях Зиков. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа и влизайте в сървъра. Пишете си
никовете в коментарите и до скоро!